3, 2, 1. И така, един много специален поздрав за всички копанари от цяло Хотанца и те, които ме слушат по света. Специално за всички мои слушатели в YouTube. Моля, абонирайте се в канала ми в YouTube, за да слушате най-добрите и яки парчета по света. Оригинално. Пламене, има ли как да извириш балая? Знаете ли го, момчета? Специално за всички лудари по света и за господин губернатора специал. Да лудари тоц. Унгарин, бата цара, унгарин лудари. С кути, ора, малайо. Специално формация, план, кръвка да лудари тоц. Да гомна губернатору. Да тоц, да фамилия мя. Са натати на лудари тоц. Ред, слънце на тоц. Тутурутка, музика за душата. Слушайте, най-новите хитрия DJ Mix оригинално.